Здрасти хора, ние се намираме в Франкфурт. Това е Зорница. Ние сме заедно в Франкфурт и решихме да направим едно видео, в което опитваме някакви неща, които ги няма в България. Станат въпрос за храна и напитки, безалкохолни. Едната всъщност май е алкохолна. И трябва да, като казваш нещо, да го казваш по-силно. Добре, и алкохолни. Без да обясняваме повече странични неща, направо почваме да опитваме нещата, защото нямаме много батерия на телефона, на Зорница, с който снимаме, защото в принцип снимам с моя. Както почваме. Да. Така, първото нещо е шоколадов чипс. Това го има и в България. Не точно в този вид. Ама той е на Нестле с бял шоколад. И виждала съм в Kaufland такъв чипс с шоколад. И винаги съм си мислила, че някога ще го питам. Явно. Не е същия, да. Няма нищо абсолютно същото, просто има нещо подобно, но въпреки това е нещо интересно и нестандартно. Не точно чипс. Според мен това не е бисквита. Това е вафличка с едно. Според мен. Да. Някакво кръпкове. Има вкус на нещо, което аз не харесвам и това е бадем. Горчив бадем с едно. Леко. Писал като бадемов аперитив. Е, такова, да. Амарето. Да. Мен пък ми харесва. Аз ще го ям. Чудесно. Иначе не знам какво ще го правя. Аз ще си го ям. Кой е това? Да. Котешки някакви шайзи. И кишайсе. Прилича на шайзи. Ето, да не кажете, че не е явно. Прилича на... Тук в този парк или в някакъв друг парк видяхме зайче и изглежда се едно съм го взела от земята. Където е минало зайчето. Но как се е? В принцип... Опа. Висипах малко на земята. Това каза, че може би е хубаво и захапа от второто парче и се оказа много явно. Отвратително. Оне, тирише, желатин, да това е вегетарианско, веган. Не са ползвали за да го направят в този отвратителен вид. Не са ползвали желатин, а нещо друго. Агар, бла-бла. Това кой е? Не знам, дано да е плохо. Май да чашки бомбони. Чакай малко. Това има вкус на лакриц, се казва. Ликориш или така нататък. Някои хора го харесват това. Мисля, че има меласа в него. Поне в... Отвратително. Има два вида хора, които го обожават и които го ненавиждат. Малко е... Аз определено го остана ясно. Защото е гадно. От кои хора съм. Ето. Как да си го махна това? Кола с... Къде да го хвърля това? Добре. Кока-кола, портокал, производство на Кока-кола. Нещо, което със сигурност нямаме в България. Кока-кола Кюст оранже, което означава, че е с лек привкус на портокал кола. Да. Защо не са направили Кока-кола оранж, не знам, ама ще да привлече повече внимание, според мен, защото това е там мезоница. Или аз не, може би ние не го знаем. Може би тук си го знаят. Тя не, че германците пият всичко. Щях да кажа Фриц Кола. Да. Каквото и да е това, нали, според хората, които мирише на кола. Ама все едно съм я отворила оня ден и съм я зарязала и някакво
Не е точно кола. Да, Се опитва да е кола. Ама не е кола. Аз се опитам. Това не е лошо. Няма как да е по-лошо от предното шеф. Има вкусна някаква кола, която просто е разредена. Все едно Къде е този протокол? аз пия кола с газирна вода, горе-долу също. Просто някаква разредена кола. Дай да стига пак. Точно. Но не е лошо. Съгласих се с това мнение. Разгазирана кола. За какво? Струва толкова колкото газирана кола. Да, ама не е толкова Фейл. сладко. В смисъл, това му е хубавото. Не е някакво супер мега Затова няма сладко. вкус. Не, някои хора не обичат супер сладко и затова не пият кола. Като пък че това гарга е- да е рошева смисъл. Като ще пиеш кола като хората. Да видим, Иначе това майца какво чашки ще правиш? бомбони. така си мислим, ама аз така реших по някаква причина. Чакай, Аз аз не така казвам. Браузе. Броке. Ахой! Не знам си. О, той има различни вкусове, май ти ще пробваш едно и друго. Да. Ти го искаш? Дай розово, това е. Розово. Не очаквах да поискаш розово. Чакай, това май не е меко. Това дали си яде? Леко е. Да, на някаква таблетка за мялна. Беше прихватче То малко има вкус на... малко има. Малко на усещане е подобно. Дай на... Имам лошо предчувствие. А не. Като тебешир. Като консистенция, като тебешир. Може да си нарисуваме една дама с него. Да, дели се? някой дядох не знам. Връчам осигуровка. Всъщност е интересно. Някакво кисело е такова, приятно. Свежо е. Ама наистина е за едно и вкусна таблетка за перане. Това е точно се едно. Нещо спиш и ти се нещо сладко и си набарал мултивитамините, ефервесцентна таблетка. Да, нещо така си го представям. Отвратително! Нещо такова е. Германия нещо се излага, не знам или ние избрахме Кое е? някакъв шит. Ментус попин. Това тя го избра, не знам какво е. Това е теж интересно. Тея таблетките за това. Според мене, За пералния антифраг. според мене, Чашки бомбони. според мене това ще бъде някакво такова попинс. Аз ще го взех, защото се надявам и си мисля, че може би е такова, дето от тия пукащите работи. И като бях малка, супер много ги харесвах, имаше едни пракчета и си отварях устата и си присипвах и пукаше и показвах на всички чули го това. Не, вкус. Ще ще ги сипля всички на земята. Някой ще да ни скара, да ни се скара. Синьо, синьо масло. Искам жълти. Вкусно. Тече за пон. Никакво поп не усещам аз. Никакво пукане, освен на челюстта ми. Това е личен проблем. Аз нямам така. Може би. Аз за стари хора, които... Дето като го дъвчат и се чува поп, поп. Да. Това си е просто ментус, ама е готин ментус винаги е. Добра идея. Ами да. Да. Мама вкусно тече за пон. Да, ама си взимаш още, нали? Защото искам да видя дали ще имат. Залепна ми се зъбите, не мога. Розовото е яко. Явно нещо има афинитет към розови.
Бомбони. Това е малко вкусно. Друг вечен сапун. Това е нещо. Да. Идеално. Някой е. Аз ще умирам. Аз и без да ме чуя. Това не изглежда много типично немско нещо. Кажи ти какво е, защото ти го знаеш какво е. Матрешка. Добре. Имам белет каква напитка е това. Това е като камбуча. Това не мисля да нещо като комбуча е това. Само че... Всички знаем кой е комбуча, аз нямам никаква идея. Да. Комбуча е такъв чай, който е ферментирал от само себе си. И е станал нещо като плодова газирана напитка, студен чай газиран. Но не са го газирали изкуствено с въглероден диоксид. Са го ставили сам да ферментира и заради това е газиран, което го прави полезен всъщност. Комбучата е нещо полезно, когато няма 150 консерватори. Да, така че. Това е явно е московски, заради това явно има матрешка. Да. Въпреки че днеска видяхме матрешки в този магазин. Кой магазин? За сувенири във Франкфурт. И това е с джинджифил, което е нож с две остриета. Аз или супер много харесвам нещо с джинджифил, или го ненавиждам. Аз нямам идея, давай. Ако е твърде силно, не ме кефи. Добър звук. Имам лошо предчувствие. Това е Това мирише яко. джинджифилите, дето май идват твърде много. Да се събудиш направо. Да, може с водка да върви, то затова е руско. Според руснаците всичко върви с водка. Извинявам се, ако някой руснак да това просто се взима. До някъде. Какво ще му да пиеш водка? Дай менто, дай! Ужасно, Не, зашипи менто, дай друго. Запием. Това никога не се чай. Това не че го нямаме, ама изглежда доста готино. Не за какво съм отурили това? Шапо. Шапка. Има някакво такова, защото по-фенси изглежда. Добре, Айде бързо да ще пием. стана 150 минути видеото и може да не успеем всичко да опитаме, защото... Той има още две неща. Айде. Това е газирано, бе. Ти какво очакваше да е? Сан Пелегрино всичко е газирано. И лимоната. Не знам. Аз мисля, че е студен чай. Да. Мирише на Швепс битър лимон. Да, много прилича. Има вкус на Швепс битър лимон. Може би, ако сложиш това другото с джинджера, ще има вкус на Швепс джинджер. Да, може да сложиш тези котешките истории. Стане. Абе, складно ли се прекъсва? Няма значение. Това е последното нещо. Show must go! Какво е това? Кажи. Виж зайчетата! Къде бе? Ето! Оле, какви зайчета си пасат. Чакай, че ще... Шофер, кофер. Гранат, апфел. Това е по принцип марка бира, немска много известна. Имаме в България, но такова специално не съм виждала. Аз съм го с гуарана, което прилича на манго. Глупости, не на манго, а на нар. Да, може би прилича на нар, защото е нар. Гуарана означава нар. Да. Примерно. Има лойка, по принцип. На мен не ми понася много нара, но как ти да ще го пробвам. Кой знае колко има нар. Има червено оцветяване и някакъв вкусител, тъй че се тая.
И пробваме с надежда, че поне... Това има ли алкохол? Има 2,5% алкохол. Така че за деца под 18 години Не знам. по диагонал. Кофта бъбо не е ли гадно? Не. Има вкусна бира от 950. Това е като тия бири, каменица, фреш и бла-бла-бла. Не, аз харесвам Риана Ратлер. И такива истории. Обаче това е отвратително. Не знам какво става. Смисъл, до сега всичко, което съм яла в Германия и било е супер вкусно. Нямам представа как избрахме тия отвратителни неща. Ще си хапваме менто. Да. Днешното видео беше epic fail, обаче вече е 16 минути, затова е време да го приключим. Ако ви харесва това видео и подобни видеа и искате да пробваме някакви други неща или аз сама да пробвам... И ако кефе аз мога да пишете, защото съм решила да си правя канал. Минутки за реклама. Както в Spotify, така те прекъсват. След 30 минути без реклама. Да. Обаче за сметка на това, докато ти казва, че ще след реклама, половин час реклама. Сета. Ако ви харесва видеото, коментирайте долу, пишете дали искате нещо конкретно да опитам. И благодаря ви, че изгледахте това видео. Чао!